Да. А, не ми трябва сте. Виртуални, несъществуващи, принтирани и така нататък мъже. Не е такъв хубав мъж си имам в кухнята, отивам там. Какво ще се занимавам тук с аз? Той е принтиран. Той е холограма. Ти видя ли го? Това не е истински човек. Да. Вчера Тара му забрани да се пече. Този пай е принтиран или е истински мъж? Чакай, оставам ви, отивам да видя какво става. Че забрам, че има някакви нови неща. А колко време имаме? Еми не знам колко имаме, сега започваме веднага. Няма 6-5. Сериозно? Я да видя какви продукти имаме. Добре, месо, гъби, лимон, кладница. Така и... Така, сега, днес ще приготвя един бърз пай с свинско и горски гъби. Супер. Всъщност, каквито гъби има в магазина, гледам да има поне около 2-3 различни вида, тъй като да може да усетим целият аромат на гората. Кладница, печурка, светла и тъмна. Това ли сме? Да. Добре. Нарязваме гъбите на дребничко. Всички. След това минаваме с подправки сол, мащерка. А, така. Чесън. И така, добре ги... ги готвим. Така, ето. Третия вид гъба. Тук при гъбите всички наведнъж. Идеално. Да. Докато се запържват гъбките леко, да, ще приготвим нашето месо. Айде. Аз съм избрал шарено месо, което да има и малко мазнина. Само така. Мазнинка, да. Знаеш, но сега съм само на риба. Е, кажи ми сега. Викаш, вчера ти правихме риба, всеки ден няма ти правим теб риба. Еми, така е. Нека малко да вкараме и свинско месо. Идеално. Така, слагаме горчица, разбъркваме добре. Така ще овкуси добре месото. Ето, се запържат гъбките. Шива, да. Да, си шеф Ангел, така ми казваш. Еми, така е. Ние така, разпределяме месото. Да. Приготвили сме лук. Чесън и моркови. Чесън. Морковът го нарязваме на малки резини. Е така. Подозирам, че това нещо, което правиш, никога няма да заприлича на това. Сега ще обясня. Добре. Така. Нарязваме лукът на дребно. Общо взето, тук идеята е да задушим месото, за да може след това да го накъсаме. И след като гъбите са готови, смесваме накъсаното месо. Добре, така слагаме зеленчуците, да. Малко водичка. Албенка, гледай, че утре имаш рожден ден, чакам да черпиш. Ами да, да, приготвила съм гала разни. Добре. Олио, е така. Малко подправки сол. Бахарче и меланж пипер. Много. Така. Слагаме хартия, за да не изгори самото ястие. Ей така, с фолио. И го печем на 180 градуса за около час и половина. Така, слагаме във фурната. Добре. Идваме към нашето тесто. То е традиционното маслено тесто. Не правим бисквитки, правим пай. Затова няма да използваме захар. Масълце. Така, масло. Слагаме маслото, трябва да бъде хладко, т.е. на стайна температура. Слагаме и едно яйце и разбъркваме добре. Така, тук от тази смес, благодаря ти, Гал, видяхте ли това? Така, тук тази смес я объркваме добре. Аз съм се приготвил предварително вече готовото маслено тесто. Ето го. Така, и ще използвам ето такава форма, продълговата, тъй като избягваме... То може би са готовите. Да, още мъничко. Добре. Така отнемаме на страна и започваме разточването на тестото с помощта на още бършенце. И така добре разцилваме. Абе, на солен пай правила ли си? Аз сладък съм правила, солен никога не съм правила, не знам защо. Да, и аз. Но ще трябва да си направим, ако е вкусен. Ето го така. Ами така мирише, да, че... Я лате насам с севар, така или иначе. Ние и без това хапваме, тук се облизваме. Поне да, поне да гледам. Се залепили, аз и без това му преча, като се да до него, поне при вас да, да седа. Абсолютно. Да, абсолютно. Не, въобще не ми пречеш, Гала.
но някога, и не помага. Ако тук не се притесняете, ако някога ви се скъса тестото. Да, си го залепим, знам го това, се, да. Ей така го наместваме във всички краища. Наистина, да. Защото е. Така или иначе тестото, когато се изпече, става на кора. Да. Тук идеята на това ястие е, изпичаме самата бисквитка, както казваме, изпичаме на 200 градуса за около 15 минути. Това добре. Можем ли да печем заедно? И гледай. Аз съм си приготвил готовата. Оп, магия! Изглежда магията на киното. Ти, да. Ти магиосник. Направо сега. Габрово отива и на фестивала. Идваме тук при този циган с плънката. Добавяме готовото месо, което е, трябва да стане точно и така по този начин, да може спокойно да го късаме. Тъй като след това ще довършим плънката с подправки и ще доизпечем. Аз използвам мащерка, прясна. Обичаме, съгласни всички. Да. Всички обичаме. Особено с комбинация с чесънче, супер. Служи чесън и мащерка и... Да. Ето го и така нарязваме. Знаеш, имам вкъщи лимонена мащерка. Малко по-различно мирише. Не знам, може да, би по-за... Да, по-свежо. Аз също я избирам, но... Така ли? Да. Аз но... помислях, че другата е по-хубава, но добре. Аз пък имам ягодова мента. Искам тук само да кажа нещо. След като изпечем месото, самите зеленчуци и сосът от купата ги слагаме в блендер и пасираме. Аз съм си приготвил ето този тук сос и го добавям, за да освежа самото месо и гъбите, за да предам още повече наситен аромат от самите зеленчуци. Запържваме добре плънката. Ето го така. След това тази плънка ще я добавя тук в готовата бисквитка. Е, как ще извадим после Вестинислава? Ето аз извам. Ето, хоп. Браво. Така. Ще запържим. Да се изпари тук, това да го ще... Да, да, трябва леко добре. Да се редуцира самия сос. И в самата фурна ще довършим неговото готвене. През това ще си нарежем магданоз. Това тук издава интересни звуци до мен. Аз не съм любител на свежо зелено нещо отгоре върху яденето. Не, не обичам. Ние предаваме свеже с това. Да. След като тази смес вече е готова за пържена, гъбите са готови, месото е готово, идва ред на сместа да я сложим в самия тарт. Остави ми една част без. Разпределяме по-равно. Ето го така. Така. Свежи билки, които ти не обичаш. Няма. Специално за тебе сега. И слагаме лешници. Ай, лешници. Да. Я виж пък ти. Ето това не го очаква. Ето го така. Ето тук. Лешники. И връщаме отново във фурната за около 10 минути, за да може да има такъв лек загар и да стане блестящо ястие. Без да слагаш отгоре пармезан и кашкавали, нищо. Ей така, запичаме. Да. Станиславе, ти като един фитнес гуру, колко калории има в едно парченце? Ами, честно да ти кажа, аз такива храни си хапвам един път седмично и аз не боря тогава точно калориите. През останалото време си ям пилешко месо и чисто рис. Може да погледнете как изглежда самото ястие след изпичането. Аз смятам, че това е една доста добра идея за вечеря, обяд, както вие прецените. Разбира се. И естествено... Гала? Аз може от гъбките чудно беше. Малко да... От гъбките? Да. И лешника гъбките, е хубав. Да. Ще направя после с маслице. Да. Сега обаче благодаря ти, Станиславе. Благодаря и на вас, че бяхте с нас. Сабар, много ми е готино, като идваш винаги. Сега обаче трябва да кажем чао на зрителите. И останете с обедната емисия новини.